Нити един път, нито веднъж не съм видял някой да се пести. Просто безразборно излизат и искат да един на друг разчупят главите, което е разбираемо. Заista и залата Христо Ботев е пълна с хора. Радослав Попов сега още го разтягат, опита се почине, но Ники Великов е готов, вече е в центъра на клетката. Да видим дали ще се окаже прекалено голям залък Ники Великов за 18 годишния Радослав Попов. Опит за фронткик още в началото от страна Ники Великов. Радослав Попов решава да влезе по-агресивно във втория рунд. Двамата отново влизат в клинч. Радослав доста добре държи този клинч. Хубаво дясно кръше от Ник страна Ники Великов. Млади луд, 17 години. Хубав ляв десен. А сега едно ляво круше. Радослав Попов се връща в матча. Двамата сменят далечна дистанция, средна дистанция, близка дистанция. Сега удар в тялото, след това в главата от страна Радо Попов. Радо се хвърля в атака, но сега е посрещнат с дясно круше. Беше разклатен за малко. Само клинча го спаси от това да не падне в нокдаун. Клинч сега с два андърхука за Ники Великов. Това е доста добра позиция за него, в която може да защитава. Двамата ще бъдат разделени от Радослав Петров. Сега хубаво ляво круше от страна на Ники Великов. Това за момента много измеря, кога се успеш да... Всяко едно натискане на главата. Това всеки борец го знае. Дърпа и натискай главата. Дърпа и натискай главата. Радо Попов показва, че е тук за да спечели, не просто да участва. След по-силен на първи рунд за Ники Великов, сега ми се струва, че Радо Попов е в подем. Каква класическа комбинация, удар в главата, в тялото и завършва с лоу-кик. Пак още един лоу-кик. Опит за лоу-кик. Двамата вече изглеждат на ръба на силите си. Една минута остава. Хубаво коляно на Ники Великов. Опит за подсечка. Отново два андърхука за Ники Великов. Това е добра позиция за него. Отново са разделени от Радослав Петров. Ляво круше, десен апъркът, сега пробва и кик Ники Великов. Много добре комбинира атаките в тялото, след това в главата Радослав Попов. Ники Великов също се опитва да пасира апъркът и в тялото. Все по-трудно става и за двамата да отбележат точни удари. И двамата вече са доста изморени. Последни 10 секунди. Кой ще направи по-добро впечатление на съдиите в този важен интервал от двубоя? Сега ляво круше на Ники Великов. Страхотен втори рунд. Страхотен втори рунд. Имам чувството, че Радо започна по-добре, но тези последни секунди сякаш може и да са наклонили везните в полза на Ники Великов. Не знам. Точно това е. Мислим, че сега виждаме, че Ники Великов е, може би, една идея повече изтощен. Виждаме, че е седнал, когато е втория рунд свършил. Радослав Попов още е на краката. Предполагам, че въпреки по-големия опит на Ники Великов, той в никакъв случай не е подценил Радослав Попов, но може и да е бил изненадан от